Това видео покрива разглобяването, инспекцията, поддръжката и повторното сглобяване на вътрешните части и корпуса на Hammerhead пневматична картица с 7 оборота на задния ход. Видеото не покрива сервиза и поддръжката на главата на машината. Преди да работите или да извършвате поддръжка на пневматична пробивна машина, уверете се, че носите подходящите лични предпазни средства за съответната задача, включително, но не само, защита за очите, ръцете, краката, а при работа с машината и защита за слуха. За повече информация, направете справка с ръководството за експлоатация на вашата машина. За да извършите сервизните процедури от това видео, ще ви трябват следните инструменти. Вложка за опашните болтове. Шестостенен ключ. 2 гаечни ключа с размери за вътрешния и външния мъркуч. Динамометричен ключ и ключ за задната наковалня. За начало, закрепете машината към работната повърхност с помощта на верижно менгеме. Завъртете външния мъркуч обратно на часовниковата стрелка, за да го отвиете от машината. Използвайте 2 гаечни ключа, за да разхлабите външния мъркуч. С ръце развийте до край външния мъркуч и го извадете. Оградейте външния мъркуч за повреди и износване и го подменете, ако е необходимо. В вложката, доставена с вашата машина, разхлабете опашните болтове по кръстосана схема. Развийте опашните болтове до край на ръка. Полезно е да използвате вложката за по-лесно развиване на болтовете на ръка. Извадете опашните болтове. Свалете опашния конус. С ключа за задната наковалня развийте задната наковалня, като я въртите обратно на часовниковата стрелка. Внимателно издърпайте управлението и го оставете настрани. Разхлабете верижното менгеме. Хванете здраво картицата с двете ръце. С дланта на едната ръка, поставена върху отворения край на корпуса, внимателно наклонете картицата към задната част на машината, така че ударникът да се плъзне назад към дланта ви. Плъзнете ударника от задната част на машината и го оставете настрани. Оставете корпуса настрани. Следвайте следващите стъпки, ако подменяте клапана, вътрешния мъркуч или задната наковалня. Вземете управлението на задната наковалня и увийте клапана в предната част на управлението с работен парцал, за да го предпазите. След това поставете увития клапан в верижното менгеме и го затегнете. С доставения с вашата машина шестостенен Алън ключ свалете фиксатора на клапана, като въртите обратно на часовниковата стрелка и го оставете настрани. За да свалите вътрешния мъркуч от клапана, хванете здраво задната наковалня и с гаечния ключ разхлабете клапана. Вътрешният мъркуч е свързан с клапана с лява резба, затова трябва да го разхлабите по посока на часовниковата стрелка. След като вътрешният мъркуч се отдели от клапана, свалете задната наковалня, като я развиете от вътрешния мъркуч и оставете двете части настрани. Извадете клапана от верижното менгеме. За да сглобите отново управлението на задната наковалня, първо увийте клапана в работен парцал, за да го предпазите, и го закрепете във верижното менгеме. Плъзнете вътрешния мъркуч в задната наковалня и го завиете в наковалнята по посока на часовниковата стрелка. Поставете противоположния край на вътрешния мъркуч в клапана и го завиете обратно на часовниковата стрелка. Затегнете мъркуча с гаечен ключ, докато опре до край в клапана. Мъркучът ще се усуче и събере, когато опре до край. Нанесете противозадираща паста върху резбата на фиксатора на клапана преди монтажа му в клапана.
Завийте фиксиращия пръстен на клапана в края на клапана с натискане и завъртане. Затегнете на ръка. С доставения с машината шестостенен ключ затегнете фиксатора към клапана до посочения въртящ момент. Извадете управлението от верижното менгеме. Огледайте пръстена на клапана. Пръстенът трябва да изпъква, т.е. да излиза извън ръба на носача си. Ако пръстенът е прекомерно износен или не изпъква, подменете го. Когато пръстенът е притиснат, трябва да има междина в него. Ако пръстенът няма междина, можете да го подмените или да го подрежете, ако иначе е в изправност. Преди повторното сглобяване, огледайте корпуса за прекомерно износване или повреди и го подменете, ако е необходимо. Почистете резбата на задната част на корпуса. С фенерче огледайте вътрешността на корпуса, за да се уверите, че е чист, и го подменете, ако е необходимо. След това го смажете с Hammerhead Mole Oil. Преди да поставите обратно ударника, огледайте пръстена на ударника, за да се уверите, че изпъква над ударника. Подменете пръстена, ако не изпъква над ударника или ако показва признаци на прекомерно износване. Огледайте междината на пръстена. Направете справка с ръководството за частите за правилното разстояние на междината. Ако междината е твърде малка, можете да подрежете пръстена или да го подмените. За да подмените пръстена, просто го свалете и поставете нов. Вкарайте ударника частично в корпуса, като внимавате да не повредите резбата от вътрешната страна на корпуса и да не влачите пръстена на ударника по нея. Нанесете Hammerhead Mole Oil върху повърхността на ударника и плъзнете ударника напред, докато влезе изцяло в корпуса, като внимавате да не влачите пръстена по резбата. Нанесете медна противозадираща паста върху резбата от вътрешната страна на корпуса. Вкарайте края с клапана на управлението в отвора на ударника и внимателно го плъзнете навътре до резбата. Нанесете медна противозадираща паста върху резбата на задната наковалня. С ключа за задната наковалня завийте задната наковалня в корпуса. Затегнете задната наковалня, докато опре до край. При някои винтови реверсивни машини, след това наковалнята трябва да се развие с 1/8 от оборота. Направете справка с ръководството за частите на вашата машина за конкретни указания. Завъртете външния маркуч по посока на часовниковата стрелка, докато спре. Поставете обратно опашния конус и опашните болтове, като нанесете медна противозадираща паста върху резбата и притискащата повърхност на болтовете. Опашните болтове пасват само в предназначените за тях отвори. Затегнете опашните болтове на ръка. Затегнете опашните болтове с динамометричен ключ, настроен на посочения въртящ момент от ръководството за частите. Затягайте по кръстосана схема. Монтирайте обратно външния маркуч. Завийте го в задната част на машината на ръка по посока на часовниковата стрелка, докато се затегне. След това го развийте обратно на часовниковата стрелка, за да откриете връзката с вътрешния маркуч. Затегнете връзката между двата маркуча с два гаечни ключа до посочения въртящ момент. Внимавайте да не пренатегнете. Завийте маркуча по посока на часовниковата стрелка. Направете тест чрез накланяне, за да проверите доброто движение на ударника и машината е готова за работа. Ръководството за частите съдържа конкретна информация за сглобяването, включително настройки за въртящ момент и междини.